Бравите винаги на гърба на капака на бравата пише какъв модел. Това е брава Лагард, това е брава Сержант и Грин. Най-важният елемент на капака на бравата е този отвор. В случая тук и в случая тук. Те като форма се различават, затова защото тук влиза ключето, което служи за смяна на шифъра тогава, когато клиента пожелае. Това е ключето за Лагард, а това е ключето на Сержант. Ето принципа на действие на ключето. Това ключе влиза тук. Този сегмент, който е изрязан в ключето, както на това, така и на Лагард, е, че когато влезе в капака на бравата, дава възможност то да се завърти на 90 градуса. Какво значи да се завърти на 90 градуса? Това значи, че този елемент ще влезе тук, ще се завърти на 90 градуса и ще разтвори на колелата една зегерка, ще ги повдигне от един гребен, който седи на дъното на бравата, за да смени кода.